Ридинга е на тема кой идва към вас и защо. Вашият мъж по съдба и карма. Нека да видим кой е. Така, това е изключително дълбока и кармична подредба, която отговаря на въпроса кой е мъжът и какъв е той. Виждаме, че човекът е със сериозна професия. Той минава през житейски трансформации, които са много така разтърсващи. И кой е този мъж? Това може да е човек дисциплиниран, сериозен, стабилен, здраво стъпил на земята, свързан е с правото, с държавните институции, администрациите или сигурността даже, като адвокат, полицай, съдия, военен, лекар, мениджър на висока позиция. Така, той е свикнал да носи отговорност и да взима важни решения. А в миналото може да е имал и някакъв нещо да се е случило, някакъв процес или развод, който той е преживял и това доста го е променило. По картата на затвора може би изглеждам така доста саможив, затворен, дисциплиниран или предпазлив. В началото е така, но след това вече, когато го познаете съвсем по друг начин, го виждате. Минал е през много периоди на самота, изолация. И емоционално е заключен заради миналото, заради това, което е преживял и разочарованието, които е живял. Къде е той? Откъде идва? Къде се намира в момента? Той буквално се движи към вас, скъпи дами. Буквално. Просто предвижва се, отдалеко идва, като комбинацията, която е от картите, показва, че тази поява неговата ще бъде неочаквана, той така чиста, щастлива случайност така неочаквано ще се срещнете. Идва, за да ви избави от самотата. Като пристига от някъде от дълъг път, може би от командировка, може би се премества от един град в друг град, от една държава в друга държава. Първият знак за неговото идване ще бъде чрез съобщение, може би обаждане, писмо или новина в социалните мрежи. И комуникацията между вас ще бъде много така лека, много лежерна, интелигентна, ще донесе така удовлетворение и за двама ви. Така. Айде да видим съдба и карма. Защо вие по съдба и карма? В кармичен план тази карта означава, всъщност комбинацията от карти, специално съдът означава, че това е кармичен съюз, който се случва, за да се балансират, за да има баланс между минало и сегашно време. И това е мъж, който не е временен, а е човек, който е с кармична цел, за да донесе сигурност, семейен уют, сериозно съжителство или брак. Той идва, за да остане в живота ви и да бъде част от ежедневието ви. По картата, последната, той ще бъде част от ежедневието ви. Ще бъде успял, дисциплиниран, с престижна професия, който дълго време е бил така емоционално в застой, сам и не е бил в сериозна връзка. Това е.